Ако си мислиш, че фрилансърството е да работиш на лаптоп от плажа, да си пиеш коктейлчето, спокойно, и аз бях заблуден някога. Ама после осъзнах, че единственият плаж, който виждам, е wallpaper на компютъра. Аз започнах в Upwork като видеоедитор. И за първите ми проекти ми плащаха буквално по $15. Да, $15. Колко си купа една пица и една кола. И познай, тогава времето ми струваше толкова. Или поне според клиентите, с които работех. Въпреки, че днес снимам видеа за различни хора и бизнеси и правя в пъти по-добри пари, ще ти кажа нещо честно. Пак не е лесно. Ще ти кажа какво наистина печелиш и с какво наистина ще се сблъскаш, когато започнеш като фрилансър. Аз съм Владимир Георгиев и в този канал си говорим за видеозаснемане, видеообработка и като цяло за живота като фрилансър. Ако това е нещо, което ти е интересно, удари един лайк и да продължаваме. Свободата именно беше една от основните причини аз да се захвана с фрилансърство. Работех си от вкъщи по къси гащи и по тениска, лаптопа, лежа на дивана, цъкам си, Netflix върви отзад на бекграунд, мога да си гледам Инстаграма и ТикТока, без никой да ме притеснява. Когато водех децата на училище, не се притеснях, че заради трафика или поради някаква друга причина ще закъснея за работа. Идилия. Но много бързо разбрах, че свободата реално е като картата за фитнес. Плащаш я, но ако не я използваш, е напълно безсмислена. Истинската свобода реално идва, когато се научиш да си контролираш времето. Да си подредиш всички задачи за деня по приоритет и когато ги изпълняваш, да спазваш реда на подредба. Първо, второ, трето, четвърто. Преди да успееш с тази организация, всичко е хаос. Ама поне си у вас по къси гащи и по тениска. Какво ти пука? Като фрилансър таван на доходите нямаш. Имаш само под. Но докато стигнеш до многото пари, трябва да минеш през проекти за по 10 на $15 с клиенти, които искат всевъзможни неща и любимото ми е то много бързо, така, само набързо да го смениме, то е много кратко видео, ще отнеме 10 на 15 минутки, нали? Да, брат, бързо е за тебе, ама на мене ми отнема 2 часа рендване, 40 съобщения в Upwork и 3 нервни кризи. С времето ставаш по-добър, по-бърз, по-организиран и в един прекрасен момент осъзнаваш, че само един клиент за един проект ти е платил повече пари, отколкото си изкарвал преди това на заплата за цял месец. Най-великото усещане е да кажеш на някой клиент: не, няма да работя с теб. И повярвай ми, това го научих по трудния начин. Няма смисъл да ти обяснявам колко пъти съм получавал съобщения в 2 или 3 сутринта. Айде да смениме буквите. Кога ще стане? Дай по-бързо. Може ли набързо само да смениме музиката, за да стане видеото малко по-енергично? И клиента очакваше аз да съм на разположение, готов клавиатурата и мишката, и в момента, в който той ми напише, и аз го правя и го изпращам обратно. Аз, ако исках да съм на повикване, щях да съм линейкаджия. С цялото ми уважение към всички линейкаджии, доктори и медицински лица. Но аз се занимавам с видеозаснемане и видеообработка. Доволен съм, че съм стигнал момента, в който мога да си позволя да работя с който клиент искам, по който проект ми харесва. Надявам се и за бъдеще да е постоянно така. На този етап това е положението. Когато работиш в офис, е все едно да караш кола в задръстване. Пред теб винаги има някой, който се влачи, а за теб винаги има някой, който е постоянно на клаксона по-бързо, по-бързо, по-бързо. Не мога да бързам повече. Пред мене има някой, който се влачи. При фрилансърството е точно обратното. Там е все едно да караш по магистрала без ограничения. Караш бързо колкото искаш, ако има някой пред тебе, просто минаваш в лявата лента и го изпреварваш. За една година, като фрилансър, научих много повече за клиенти, комуникация, оферти, договори, обработка, камери, отколкото за 5 години преди това. Аз гледам на фрилансърството като на университет, но такъв без дипломи и без скучни лекции. Само изпити. Но пък за сметка на това, изпитите са всеки ден. Има дни, в които печелиш 0. Да, фрилансърството е свобода, да работиш когато и където си искаш, докато сметките не те шъгнат в лицето. Имало е месеци, в които никой не ми пише. Отварям Upwork, гробище. Отварям си имейла, пустиня. Поглеждам телефона, пълна тишина. И в точно моменти като този започваш да преосмисляш цялото си съществуване и концепцията на живота. И започваш да си задаваш най-лошите въпроси, които никой фрилансър не трябва да си задава. Дали не съм се провалил? Въобще нещо става ли от мен?
защо другите успяват и любимия ми, дали да не се върна да работя на заплата. Когато работиш сам за себе си, нямаш платен отпуск. За да отидеш на море, трябва да си изкарал парите предварително. Или тръгваш за морето и прибираш лаптопа в раницата. И когато отидеш на плажа, вместо да се препичаш, да си пиеш коктейла и да се любуваш на вълните, ти си на телефона, говорейки с някой клиент относно поредната ревизия на видео, или си на лаптопа, пишейки имейли в търсене на новия клиент, на следващия проект, които реално носят доходите, които плащат за тази почивка, които плащат сметките, които ще платят следващата почивка. Работата не пита наплаш ли си, работата пита готов ли е проекта, клиента доволен ли е, клиента плати ли. Имало дни, в които буквално не съм говорил с никой цял ден. Няма енергията от офиса, няма колегите, с които да споделиш идеите си, буквално няма с кой едно кафе да изпиеш и да скатаеш 15-20 минути от работа. И ако не си внимателен, ставаш социално ръждясал. Това е минус, за който никой мотивационен гуру не говори никога. Какво правех аз? Аз използвах споделен офис. Имаше хора покрай мен, имаше с кой да обсъдя идея, имаше с кой да си поговоря, имаше с кой една цигара да изпуша, дето се казва. И точно това ме пазеше да не остана извън социалния живот. А това е много ценно. В офисът има човек за всичко. Като фрилансър, ти си човекът за всичко. Трябват ти продажби, ти продаваш. Трябва да се монтира видеото, ти монтираш. Трябва да се говори с клиента, позна. Ти говориш с клиента. Фактури, сметки, имейли, всичко чака теб. А да не говорим, че понякога си и терапевт на клиента, защото клиента никога не знае какво иска, как го иска, но го иска за вчера. И днес, въпреки че имам много повече клиенти, много по-хубава работа, много повече пари, пак не е лесно. Пак имам дни, в които преосмислям всичко. Пак има дни, в които се питам, достатъчно добър ли съм, правя ли достатъчно, другите по-добри ли са от мене, ами ако клиента избере тях. Фрилансът е свободата да успееш, но и страхът да не се провалиш. Фрилансът не е за всеки. Ако искаш рутина, стабилност, предсказуемост и заплата в края на месеца, бягай. Бягай надалеч. Но ако искаш растеж, свобода и контрол, въпреки че трябва да минеш през проекти за по 10 на 15 долара и клиенти, които искат чудеса от храброст, докато завъртиш един път колелото, то тогава, приятелю, фрилансърството е за теб. Аз съм бил на твоето място. И в момента съм, и за бъдеще ще съм. И да, трудно е. И да, заслужава си. А ти би ли се захванал с фрилансърство или може би вече се в играта? Напиши долу в коментарите и не забравяй, ако видеото ти е харесало, да удариш един лайк, да последваш канала, да маркираш към банката. По този начин ще бъдеш уведомен за всяко следващо видео, което качвам и ще помогнеш това видео да достигне до повече хора, които имат нужда да го видят. Успех!